Здравейте, народе! Аз съм Валю. Аз съм Алекс. И така днеска ще говорим за двата канала. Да, на Ала канала и на моя. Алекс. Ние сме гаджета. И затова ще говорим за двата канала, какво им е общото на тия канали и да. И нека първо да започнем с твоя. Да, тъй като че малко моя не е много добър, няма много описание, тъй като че да започна към първите клипчета трябва да видя каква беше програмата. Още бях на 9 години тогава и още не разбирах. Аз като започнах с YouTube, бях на 7 години, бях първи клас. И започнах да снимам, ама после нещо там стана и тогава после почнах от 3-ти клас, 9 години после. И тогава вече ми върви канала. Да, и на мен много ми върви, но само дето не знам защо хем накачват, хем намаляват. Да. Първо започнах с снимката на канала, която е на моята котка Лора. А моята е на някакво куче от Pinterest. Да. И после започнах с шортовете и после почнах да качвам видеоклипове. И аз първо започнах с... и аз същото... Първият ми клип майче беше... Извинявай, че те прекъсвам. Да, Първият ми клип майче беше изследваме гората част 1 с братовчетни. Да, така беше, май. Да, така. И на нейното първо видео беше как играе някакви картунки или беше, какво беше? Или там играе Squid Game. Да. Squid Game. Първото или беше Squid Game или на нейното? Моето. Да. Моето. Значи, първо започнах с шортовете, после той ми показа как да правя такива дълги видеа. Да. И първо започнах с моите видеоклипчета, които трябва поне да си направя добре акаунта, да си ги разпределя на такива, на игри от Roblox, на игри от Brawl Stars и така нататък. Да, вярно. Да. И трябва някой поне да ми покаже. Моето след това второ видео беше как правим рунтур на къщата ми. На къщата ми! Да, гледала съм го. Да. И след това вече почнахме втора и трета част на изследваме гората. Майче щерче не съм я качила, но обработвам я все още. Аз показах на Ала как се прави снимка, как се пише заглавие. Да, и това е дълга история. Първо на мен иначе ми показа братовчет ми. Той на мен лично ми показа. Да, в училище. Да. Ние сега не сме в училище. Да, в училище сме. В училище сме. Да. Просто не знаем какво да правим и да. И решихме да снимаме. Да, тъй като че и двамата сме ютубъри и се каним към 1000 абоната, нали? Или към 100. Повече. Да. И даже Кристия започна като 8 години Криси Плей, да. Сигурно я знаете. Тя започна от 8 годишна възраст. Ама с помощта на Баци Сандев и Стела, да. И майката тогава беше маничък и тя и Майкъл. Да, той сладичък. И аз пък Майкъл, извинявайте. И после те и показваха и тя, първото й видео беше на 9 години. Сигурно ли? Не много. Искаш ли? Не. Не дей. И какво това, като съм покъсва ръкав? Да, не. Аз съм покъсва ръкав, да. Аз съм подълъг. Аз съм подълъг, но това сега не е важно. Да. Нека сега да се оценяваме, тъй като че аз започнах първо с видеята неподготвена и поне съм снимала... Аз не знам какво да снимам. Първоначално аз написах в описанието, че трябва първо абонатите, после видеоклипчетата. Аз пък първо написах, ще качвам всеки петък или събота, ама... Да, ще
качвам аз даже почти съм свободен. Почти. Така, този е клип, където двамата го снимаме, той ще ми го прати на мен. И може да го учим в двата канала. Да, трябва, да, поне и моите да видят и да. Да, и моите. Че те да знаят, просто да. Сега първо и да ви разкажем как се запознах. Първи клас. Да, първи клас и аз се харесвах. Аз тогава харесвах едно друго момче, което се казваше Максим. Да, но той във втори клас вече... А втори ти колко харесваше? Мен да. И тъй като че тая брезичка ето там, тук, и я виждам поне от повече от 4 години. И питах нашия господин, тъй като че ние сме с господин. Той каза, че е на около 10-15 Лора, пасете се! Някъде там. Лора, мръдни! Ами трябва да се пазим, бе! Извинете малко. Извинете, да, просто сме на училище. Да. Тук дивеят. Дивея, да. Дивеят. Ритат попкорн. Все едно са някакви слонове. Да. Ритат. Някой тук на врата, госпожата. Или така да си правиме там някакви... Да. Не знам, но май госпожата... Не идва. Не идва, бе. Тъй като че при нас не дава да се снима. Да. Ние топ секрет, да. Топ... И сме потайнички малко. Да. И тъй като госпожата... Чакай да, никой да не... Малко е така се озъртва. И тъй като че ние скрихме малко телефона да не се вижда от никого. Да, тъй само като ние да си го гледаме и тези, които са натам, най го виждат. Не се Не знаят. знам. Оле, майче, първото видео бях с това яки. Да. Ма то защо? На клипчето ти го дава да е синьо, а той е... Тоест, такова зелени. А той е Зелениково нещо такова. Нещо сигурно светлината. Да. Значи, нека да продължаваме как се запознахме. Да. Аз втори клас 50-50, 50-50 харесвах. Ама първи много. 50-50. И вече трети клас не. Харесвах едно друго момиче, ама... Да, но те скъсаха и да. Чу, да какво прави? Да, това не е важно. Тъй като че повече... И се запознахме и вече аз се питах, искаш ли да сме гадаща в четвърти клас. И аз не можех да повярвам, защото трети клас го харесвах някъде там и... Да. И му казах да. Запознахме, бе. Първи клас аз тогава се хванах за едно момиче, да има Катето. Да, Катето бе. Но тя във втори клас. Тя втори клас. Да, я нямаше. Да, това не е важно. А ние кога се запознахме? Кой месец? Септември. Септември, 30 септември. Там някъде, да. И се снимахме даже. Да. И той, когато започна неговия канал, да, аз от тогава исках и аз да имам собствен канал и да. Много исках и затова... И тя качваше шортове. С брати. Повечето сама. Повечето сама, защото... Има 2, 3 или 5 клипчета, примерно, да кажем, с брат. Иначе другите са сама. И ще приключваме. Добре. И чао! Обичайте се вие и ние се обичаме, и обичайте се и вие. Абонирайте се за двата канала. Да. Тук ще ви излезнат. Сигурно. Сигурно. И чао! Абонирайте се. До скоро!